на слутах се сам в света, нищожен, бушуващ, отчаян, и търсех утеха в света, но там има само печал. Видях аз кръст един, и там човек разпнат, в очите му съзрях утеха, надежда, любов. Христе, пред Теб съм аз, смирен до Твоя трон, ръка прободена вдигни ме, благослови. Христе, пред Теб съм аз, смирен до Твоя трон, ръка прободена вдигни ме, благослови. Пред кръста се спрях с въпрос: защо тук висиш, о човече? Защо те мрази света? Защо те измъчват, кажи? Това е моя час, чух нежен топъл глас, аз Твоя грях поех, живота си давам за Теб. Христе, пред Теб съм аз, смирен до Твоя трон, ръка прободена вдигни ме, благослови. Христе, пред Теб съм аз, смирен до Твоя трон, ръка прободена вдигни ме, благослови. Сега вече, Господи, знам, тук моя си помощ и сила, дарявам Ти своя живот, щастлив, обновен съм сега, за Твоя мир, покой, за Твоята любов, за жертвата сега. О Боже мой, благодаря. Христе, пред Теб съм аз, смирен до Твоя трон, ръка прободена вдигни ме, благослови. Христе, пред Теб съм аз, смирен до Твоя трон,